Сухия шампуан е вреден за скалпа. Има много спорове, когато става въпрос за тази тема. Наистина ли сухия шампуан е толкова вреден? Всички ние, за да спестим време, използваме този продукт за бързо освежаване. Сухия шампуан съдържа много абсорбиращи съставки, които попиват естествената мазнина от скалпа. Това не е продукт, който почиства скалпа ви, така че с течение на времето и непрекъснатото използване може да причини трайни последици. Може да запуши косвените фоликули и това да доведе до цял списък с опасения за кожата на главата ви. Използвайте сух шампуан, който е със съдържание на естествени съставки. Най-често срещано е оризовото нешесте. Продукта на Керастас и Андрея са с оризово нешесте. Най-бюджетният от тях е на Андрея, цената му е около 24 до 27 лева. Мен лично ми се налага поне веднъж в седмица да използвам сух шампуан. Моя съвет към вас е да използвате винаги умерено. И след използването му да ексфолирате скалпа, когато миете косата си. Напишете ми тук долу в коментар, вие колко пъти в седмицата използвате сух шампуан и от коя марка сте доволни. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за моя канал, защото предстоят още подобни видеа. Поздрави и до нови срещи!